Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Ай, правим го. Искам от сумите един път. Маре! Защо сме с пушки, бе? Ааа, еба си газа, брат. Какво направих? Bedroom Spring Fashion. Ох, муха ме лази! Виж, пак добра! Next by the sky. Не, чувак, гледай, какво случва, молец. 2016... Ааа, да. Дали ме пътнах? Уууу, асистент. Мухамед! Лази, ева си гамното! Какви са те пушки, бе, човек, дето то пиче презареждат на един патрон, бе? Ага. Не, ще ме гръмне! Тук! Не! А, еба си газа, брат! Така. Някакъв се съм убил още веднага. Жигна го тока. Гледай това, бе, поправя аз, бе. Бум, бич! Get out my way, бич! Айде, аз гръмнах двама. Как се хвърлят тия бомби, бе? Е, просто ги хвърляш. Ясно. Ох, аз забрах, че я държа в ръката си! Ето, остана само един монстъра. What? Не ми кажа, че съм умрял сега за винаги. Ей! Починах за винаги за стримове. И пак намирам време, нали, да стримам, както виждате. Ууу, много пушките. Пушиш ли? Не. Добре, те ми взеха пушките, аз сега какво да взема тук? Чакай. Мога ли да мина между? Ох, чакай, че мене обича да ме... Ох, фак, не успях да гръмна никой. Тока ма фана пак. Ох, чакай, че и мене ме хваща. Аз нямам оръжие. Как се гърчим и аз, човек, аз имам един патрон. Май, не знам. Аз ех. Но не, щях да падна. Добре, човек, аз не мога разбера, защо трябва да е толкова... Айде... Някой хвърли веригата. Да. Ох, този май го целих. Кво? Хвани атака... Мале, брат, аз ги разбивам. Аз ги чупвам, разбираш ли? Е, оцеля го и не умря! Какъв е този, бе? Този му цукнах. Брата, аз ги съсипвам, what the fuck? Браво, се, само така. Не. Падна ли? Едно малко, ще ги... Аааа! Човек! Мале, толкова хедшот! Мале, как отскочих! Мале, как отскочих? Не знам, аз ги разбивам. Аз мисля, че имам 3 шута и 3 са вътре. Че сега толкова е четвърт вече? Не можа го целя тоя. 4 са вътре убих. То спадна ли? Къде отиде, бе? Аааа. За малко. Това като дига от хора, да. Само един ли остана? Да, е това е easy win. Ще биеме май 4 от дуба. Правим го. Сега само не метни граната, тук е 3 мъча на земи. Аз се дърпам малко по-насам. А, няма шанс. Ние няма да му дадеме да стигне. Кога ще има FIFA? Предавам се, монстър се предава. Ох, не го оцелих. Я, аз съм GG. Добре, някакъв го цели май. Да. Найс. Аз направих сигурно 5 асиста, не знам. Аз с какво съм, бе? Айде да ги приключваме. Какво сега? Аз имам 8 гранати, майна. Еми, аз имам толкова. Къде да се взема повече? От никъде, май. Че ми разкажа играта сега? О, фак. Мале, аз почти умрях. Абе, брат, защо не мога да се призима как трябва на мотора, бе? Аз умирам като падна. Оу. Е, те ги издесоха вече. То остана само един. Край. Ми много бързо ги правим. Край, умря. Ето. Ааа, изи. От кой си за вижте лига, бе? Man United. Така ли, бе? Е, кой може? Хората са барали от 3 години тит. Е, здравейте, брат. Аз не съм за това, кой печели. Ей, маме.
Не, дай му! Е, аз съм така. Да. Да, ти ми натигне в шефа и спадна. Е, това е. Не, какво става с мотора, бе? Това е, браво. Това много хубаво коментар съм пуснал. Какво си пуснал? Викам ти много хубав коментар съм пуснал. Не го ще не. Браво. Седми! Е, браво. Как го е? Здрав много. Шести. Прогрес на ръката. Бъдете здрави. Бъдете здрави. Леле, лоу райд мотори! Яко! Оф, добре бе, човек. Еее, как така се движи мотора, бе? Много е реално. То по филмите не е толкова реално. Стига бе, човек. Ааа, лепах си. Брат, заболя ма главата, като си летнах направо. Ооо, не, не, не. Майко! Ти са тия дупки? Ужас. Плъхо е си. Това верно е бая реално, брат. Много е реално, човек. О, ти са приби. Брат, прасни си глад, че ме заболява. Ааа, тука през святка се едно... Добър пикко. Добър пикко, бе. Ааа, не! Майка ти! Какво става тука, бе? Това е... Това е адекватна реакция. Тихо малко, тихо малко само ще. Виж какъв процеп съм влезнал. 12-то място, хора, все пак тръгнахме с закъснение, трябваше... Какво се случи, бе, брат? Аз ти схвърчах там. Къде съм? Ще има ли паркур? Къв паркур, бе, хора? Не, не, това се сбалава! Не! Не! Кое се смалява, бе? Е, сега ще разбереш кое се смалява, бе. Не, това не стига, че това се смаляваше и... Хора, в момента не мога да гледам чата, след малко ще го проверам, моля ви се. Чакайте малко, че тук не мога завия. Направи го. Е, скандалния ръд 2016. Това се смаляваше и то адски много. Ооо, това там ли бе, синичкото? Усети ли го? Е, сега ще го видим. Аз първи път си изстрелях на майната си. Сега ще го видим. Йес бе! Тоз го днесе това! Йес! О, добре, добре, тоя пич го минах. 12 съм. Аз съм четвърти. О, е, о, е, о, е, о, е. Аааа! Каква е тази простотия? Кво? Да го лепнеш мерси на мен ка. Кво стана? Да, мерси. Е, ба си! Паде бе! Вземи ги тега, ако искаш, макар е. Каза дупка! Аз съм четвърти. Си на мен ка. Поне да сега. Абе, защо като съм назад да завивам толкова лесно? Мале, те са пребали състезанията, преди не се завиваше така. Не знам, те всичко почнаха да барат и FIFA и CS. О, CS го направиха малко... Много зле. Трагедия, трагедия не мога прави. Shadow малко вика, ако не ти са. Е, то аз ако не викам, не съм аз. Ама е чара. Камерата стана на гъс, пак е по вода, бе! Абе... Алерта няма да го сменям, да си аз посел... Ще сменя само това за събовете... Защото е... Айде, я беше чек за бедка. Мале, мале, мале. Това за събовете ще сменя, защото ми е иконката на Skins World, ще сменя някаква друга. Брат, тук е хлъзгаво. Между другото, хора, искам да ви кажа... че днеска ми предложиха фанелки и даже изкарахме и... Васе! Дизайн... Васе! Кажи. Защо? Човек, тък му ще я да те питам дали каза голямата новина. Да бе, това е бамайката бе. Точно това ми беше глад. Това съм Сюрле, какво е това? Скарахме вече и дизайните, са два дизайна, ще ги видите. Понеделник най-вероятно на клип. Да, да ви кажа просто и ще ме интересува в чата да напиша, защото няма много поради, но който да тук е заинтересован, може да пише дали всеки е. НЕЕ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 Е
Трети! Трети! Yes! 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 Къде е? О, да! Удах си купа! 8 човек!